Оф, не, направо Айде слезе не. надолу, сега хвани долния парапет. Тук. Готова съм. Септември 2015 година нашата жертва Даниела Пенева, която дори не си е затегнала Обичайната каската. заподозряна, как ти, че ми е голяма тази каска. Забравих вчера да си обадя на баща ми, той беше рожденник. Айде. Много лошо. И... Се Саша, записа ще на ме видео. пускаш ли? Ще те пускам ли? Да. Искам по-бързо да слизам. Искаш по-бързо да слезеш. Колко по-бързо? Не. Опани краката, момиче. Ами, пусни ме. Опани краката. Майко. Я погледни нагоре да те видим. Тая каска е много сладка. Саша, ще ме пускаш ли? Свърши въжето. Ай, мама, те не ме пускя. Все добре се чувствам, просто ме пускай. Някой си в хамак. В хамак? Много е яко. Добре дошла. Съвсем сериозно. Мега добро е. Значи Май хареса. всъщност се оказа мега добро. Мисля, че за днеска са готови. Мога да си катерим. Къде свършват трудните маршрути? Искам малко повече въжи да я пусна по-рязко. Надолу. Добре, че нямаше. А каска ще ти падне, момиче.